А някой ходил ли е в страната на приказките, извинете? Ти с лилавата блузка ходил ли си? Ти да. Не си ходил. Очи отворете, уши отключете, елате с мене и вие. Аз Мариета ставам марионета, служебната кукла магия. Очи отворете, уши отключете, елате с мене и вие. Аз Мариета ставам марионета, служебната кукла магия. Онче, монче, барбаронче, онче, монче, барбаронче, онче, монче, барбаронче, конче, вихрогонче. Ала бала, портокала, ала бала, портокала, ала бала, портокала. Завърти се като хала. Очи отворихте ли? Уши отключихте ли? Елате, елате и вие, майки и татковци. Аз Мариета ставам марионета, служебната кукла магия. Очи отворете, уши отключете, елате, елате всички. Аз Мариета ставам марионета, служебната кукла магия. И така, имало едно време една много голяма ряпа. Тази ряпа била поникнала в градината на дядото, обаче била толкова голяма, че дядото решил да изпрати снимка на ряпата и да кандидатства за рекорда на Гинес. Ряпата ето тук да застане и да поклаща листенцата си на вятъра от време на време. Аз съм юнак дядото. и разгръщам тига. Ами ходи като дядоне, малко така, прегърбен. Така, давай. Да гледам от зори. Така, че много те боли кръста, нали? Давай. Так му си тръгнал към ряпата. Аз съм юнак, сили разгръщам, дигам на крак цялата къща. Айде, бабо, айде, внуче, ти, Добър ден, дядо! Добър ден! Как се казваш? Виктор! Това е дядо Виктор. На колко си години, дядо Викторе? На 6. Иска да каже на 106, нали? След 100 се превърта и почва от начало. Добре. Ти какво търсиш тука? Търся ряпата. Твоята ряпа? Да. Къде е тя? Там. Дето се повяват листенците и на вятъра се поклащат. Тази ли е? Да. Тя много голяма тая ряпа, бе. Ти защо до сега не си я извадил? За да има за повече салата с ракията ли? Не, защото не съм я видял. Не си я видял, че е станала толкова голяма. Бре, такова нещо не бях чувала до сега. Ами сега какво ще правиш? Да не би вече да си решил да я вадиш? Да. Казал дядо Виктор, който бил на 100, както разбрахте, на 106 години и тръгнал към ряпата да я вади. Хванал ряпата, така, ряпата клекнала долу, така и той започнал да дърпа. Точно така. Хайде всички! Хайде, ряб всички! Ряб, хайде! Ряб! Дърпай! Ряб! Дърпай, дядо Викторе! Ряб! Ряб!
Нищебре! Дядо Викторе, какво става, бе? Успя ли да я извадиш? Не. И сега какво ще правим? Ще повикам бабата. Бабата? Значи приказката не свършила до тук. Тогава дядо Виктор извикал бабата. Ама тя прави мекици. Сега ли точно ще я викаш? Хайде, викай я, викай я. Бабо, ела да помогнеш да извадим ряпата. Правя бухти сладки и много обичам децата да бавкат. Много аз обичам, ах колко обичам, леле как обичам децата да бавкат. Бабо, добър ден, как се казваш пък ти? Лора. Това била баба Лора. Значи твоя дядо Виктор те вика точно сега, ти правеше мекици, нали? Да. И сега, точно сега той те вика. Знаеш ли защо те вика? Я го питай го. Защо ме викаш? За да ми помогнеш да извадим ряпата, бабо. Ти колко пъти му каза вече да извадите тая ряпа, нали? Кажи. Колко пъти? Ти каза. Колко пъти ти каза да извадите, А ти? Един път. Само един път ми то беше достатъчно. Хайде сега да видим дали ще може да ти помогне. Дядо хваща ряпа, баба хваща дядо. Двамата напъват, ряпата опъват. Я да видим сега дали ще успеят. А вие всички ще казвате ей ряб. Готови ли сте? Хайде сега, я да видим сега. Ей ряб. Какво става, бе, бабо? Бабо Лора, какво става? Успяхте ли? Не. Ами сега, какво ще правим? Ами ще извикаме Кого? внучката. Вашата внучка? Ма тя не беше ли отишла в клуба по интернет? Ще ни помогне за ряпата, ама не е отишла. Още не е отишла. Добре, хайде, викайте я тогава. Пуснете ряпата. Викайте внучката, хайде всички. Внучки! Внучки! Силно се. Внучки! Така, ето я, идва. Ой, играта ми прекъсна, от компютъра ме вдигна, идвам да, но не е късно, ще помагам, ще се трудя. Кой играта ми прекъсна, от компютъра ме вдигна, идвам да, но не е късно, ще помагам, ще се трудя. Бързо, внучки. Ох, баба и дядо те викат, ама не знам защо. Питай ги. Защо ме викате? За да ни помогнеш за ряпата. Ще им помогнеш ли? Да. Казала внучката и веднага се хванала за баба си. Дядо белобради ряпа взе да вади. Хайде с две ръце хваща, дърпа и объва, тя се не поглаща. Хайде сега, дядо дърпа ряпа, баба дърпа. Дядо внучка дърпа, баба. Я да видим. Давай, всички. Така, давай. Какво става, бе, внучки? Това да не е някаква ряпа сорт мутант, Май да. Каквото и да е, какво? Трябва ли да я вадим? Да. Кого да извикаме тогава? Трябва да извикаме кучето. Кучето?
Котката. Кучето. По-добре кучето. То много добре знае да дърпа с зъбите, че нали е по-силно. След котката е кучето. Ами как ще е след котката? Първо е кое? Първо е котката. Кучето е първо. Хайде. Шаро! Всички. Шаро! Ето го кучето. Хайде, бързо, Шаро! Трябва да дърпам или да тичам, мога и двете, много съм учил. Казвам се Шаро, много обичам да ме наричам умното куче. Ето го и Шаро пристига. Насам, Шаро. Шаро, бързо. Шаро, ела да ти кажа нещо. Знаеш ли, че дядо, баба и внучка те викат? Да, означава. Знаеш ли, че те викат? Я да чуем защо те викат внучки. Ще кажеш ли защо го викате? Да. За да ни помогне да извадим ряпата. Ще им помогнеш ли, Шаро? Казал Шаро на чист български този път и се хванал за внучката. Само внимавай, че това е новата й рокля. Хайде, готови? 4 напъват, ряпата опъват. Я да видим сега. Ряб! Ето ряпата вече е изтързана. Почти. Въпреки, че все още не се дава. Давай, всички. Хайде, всички. Ряб! Браво, и тук от втория ред, дърпайте. Последния ред там, всички, там. Какво направихте? Издърпахте ли я? Да. И как да, виж, рябата седи неиздърпана. Сега кого да викаме? Котката. Мацо, къде отиде тази котка? Мацо! Маца мацана, вечно олизана, вечно припряна, с перли нанизана. Перли са ногтите, мога да дращя, за това дойдали, пазете си гащите. Мяу! Тази котка е малко... Мацо, ето тук те викат дядо, баба, внучка и Шаро. Знаеш ли за какво? Да им помогнеш да издърпат ряпата. Ще им помогнеш ли? Да. Казала отново на чист български котката и се хванала за тях. Бързо, хващайте се! Бързо! Значи дядо дърпа ряпа, баба дърпа дядо, внучка дърпа баба, куче дърпа внучка, котка дърпа куче. Хайде, всички! Дай да видим какво ще стане сега. Ряб! Хайде, всички! Хайде, помагате! И вие там, всички! Пак не ще. Мацо, какво ще правим сега? Кого ще извикаме? Кого да викаме, бабо? Мишлето? Ма какво ще ни помогне едно мишле? Ето я, пристига мишчица на Гризанка. Никой не може мен да ме хване, тичам на воля, аз по тавана. Никой не може мен да ме хване, тичам на воля, аз по тавана. Сивичка мишка с бързи крачета, Гризанка с кришка, тъй запомнете. Сивичка мишка с бързи крачета, Гризанка с кришка, тъй запомнете. Хайде, мишчите! Ох, ето я и мишката Гризанка. Ами сега как ще се хване мишката след котката?